Аз съм Владимир Караджов. Ще ви кажа какво правя тук. От тук започва всичко. Моята работа е да превърна това пространство във вашата мечта. Тя е безценна, но нейната реализация не е. Заедно с вас ще преминем през хаоса от цени, варианти на изпълнение и различните предложения на пазара, за да остане това преживяване толкова приятно, колкото и самата мечта. Гледайте ни, започваме! В днешния епизод ще правим цялостен ремонт на двустаен апартамент. Мои клиенти ще са майка и син, но доколкото знам, само синът ще живее тук. Сега ще ги видите. Казвам се Емилия Христова и съм от Ямбол на 47 години. Занимавам се от 6 години с изработка и монтаж на паметници в Ямбол и региона. Имам син на 22 години. Казвам се Християн, уча авиационна техника и технологии в Техническия университет София. Избрах си тази специалност, защото виждам бъдеще в нея и искам да работя това тук в България. След време моята професия ще бъде да поддържам самолетите. Всеки един самолет, когато изпълнява някакъв курс, той трябва да мине през технически преглед, да му се прегледа всичко и аз се надявам да бъда в този персонал, който преглежда самолета. На времето нашите дядовци са поправили само каруци, а сега моя син ще поправя самолети. Отскоро съм горд собственик на апартамент, който ще ползва моя син. Аз в момента живея на общежитие в студентски град. Аз съм много благодарен на моите родители, че ми предоставят такава възможност да живея наготово в един хубав дом. Жилището, което купихме, не е в добро състояние. Аз имам много идеи за цялостния ремонт на жилището, но не разполагам с това време, защото съм в Ямбол, няма как да се оставя в фирмата и затова звъннах на Караджов, защото знам, че той ще се справи с тази задача. Предпочитам Караджов да направи ремонт, отколкото майка ми. Така, да измислим какво може да се направи тук. Първо, вратите не ми харесват. Първо, видя ли плочките? Да, ужасни. Апартаментът е абсолютно празен, няма баня, няма кухня, няма спалня с гардероби, мазилка, нищо няма. А къде ще има гардероб, защо няма място? То няма място за гардероб. Една закачалка тук и евентуално шкафче. Както виждам, няма килер. Две врати. Да, в едно и също помещение, две врати. Нещо трябва да измислим. Кухнята е прекалено малка. Няма място за сушилня и за миялна. Много е малко, бих желала да има като барпот или на буквата Г кухня, но не виждам това как може да стане. А като цяло за цветове за мазилка? Може би нещо синьо. Синьо, синьо. Най-голямо разминаване имаме в цветовете. Защото тя държи да има някакви ярки цветове, на които аз не съм фен. Дивана може да е така, пак на буквата Г, за да отделя кухнята от хола. Да, но от коя страна да е късата, от коя дългата страна? От там късата, от тук дългата. Не. Като седнеш да гледаш телевизия, нали дългата част трябва да ти е точно напред. Като седнеш тук, пак можеш да гледаш натам. Репликата мама знае най-добре, според мен даже на мама я любима. Апартаментът е много светъл, просторен, слънчев, имаме изглед и към Витоша, но като цяло тук се има нужда от професионалист. Казвай сега какви са твоите идеи. Моите идеи са, това ще бъде кухнята като цяло, но виж, че няма пространство. Миялна, много бих желала, но няма място. Добре, ще проверим. Знам, че сега нещата изглеждат малко невъзможни, но съм сигурен в това, че ще поберем всички уреди, които Еми иска в тази кухня. С Християн измислихме
Кухнята да бъде на буквата Г, заради това пространство, че тази врата в момента съществува и за да удължим да стане по-голяма. Добре, значи подреждаме максимално функционално нещата. Ще се опитаме тази врата да изчезне и ще видим дали кухнята не може по някакъв друг начин да я завъртим. Да премахнем вратата, може би изглежда проста задача, но понякога се оказва, че стената е носеща и това не е възможно. Една малка масичка и тая част ще бъде телевизора. Виждам, че майката има много идеи и ги е подредила вече тук, обаче за мен е важно да разбера за теб какво е важно. За мен е важно, както вече разбра, дивана да е голям, за да събира много хора. Добре, супер. И за да може да гледаме мачове, които ми е много любимите неща. Голям телевизор. Да, голям телевизор със сигурност и някаква секция, нещо по-разчупено. За учебниците? Да. Аз си представям един перфектно обзаведен апартамент с просторен хол за мен и моите приятели. Тук виждам в антрето много врати, малко пространство и неизползваемо. Желанието ми е тук да имаме един голям гардероб, в който да се събират някои неща. Няма място за закачалка, голямо шкафче. Големия гардероб. Да, няма място. Какво може да се направи тук? Ще измислим. И имам идея, чрез която големия гардероб, който Еми иска да се появи в антрето, да стане факт. Това е голямата спалня. Добре, какво ще правим тук? Аз искам голямо и високо легло. Гардероби по цялата стена за много багаж и дрехи. Някакво готино скрито осветление. Скрито осветление, да е по-приглушено. Да. Да има атмосфера в тази стая, все пак той е ерген. Трябва да мислим за всички положителни неща в живота му, не само ученето, нали така? Да. Добре, какво ще остане? Така е. Телевизор. Телевизор. Задължително. Пак голям? Да, голям. Къде ще учи? Аз мисля тая част да бъде огромно бюро. С място за много ученици. Да, с място за много учебници. Много Мисля, се че учи. няма как да събера всичко това тук, но ще измисля нещо по въпроса. Еми и Християн не си поплюват с желанията към мен, но такава е моята работа. Трябва да угода на всички. Банята ти е страхотна. Да, виждам. Кажи сега как си я представяш. Аз си я представям да бъде отделена, да има мокро и сухо помещение. Така. Пространството е малко. С тия тръби, които се виждат, трябва да бъдат скрити. На теб винаги ти е малко, обаче, ми прави впечатление пространството. И тук искам да бъде параван, за да бъде отделена едната от другата част. Съответно, тук е една мивка, ако може да се сложи по-голяма. Ти да ми кажеш нещо? За мен е важно банята да бъде готина и модерна с някакви по-странни плочки. Добре. Според мен нещата ще се получат, не е малка банята. Има място за всичко. Еми иска голяма баня, Християн пък иска модерна баня. Аз пък смятам, че моята идея за тяхната баня всъщност ще угоди и на двамата. Влади, искам хубава кухня, хубави мебели, хубава спалня, имам един син, искам да сбъдна неговата мечта. Апартаментът е готин, идеите са ви страхотни, така че ще успеем. Според мен, стойността на този ремонт ще е някъде между 50 и 60 хиляди лева. Сумата е една идея по-голяма от моите очаквания. Не забравяй, че тепърва ще правим проект. Винаги в него може да нагласим така нещата, че да отговорим на твоите очаквания. Винаги мога да се откажем от нещо и да го заменим с друго. Все пак, нека аз да започна с грубата строителна част, а ти през това време ще имаш възможността да подредиш бюджета такъв, какъвто на теб ти се иска. Става ли така? Става. Доверявам се изцяло на Караджов и на целия екип, защото съм убедена, че той може да се справи най-добре. Оставям всичко в неговите ръце. Давай, Караджов, ти си. А аз вече чакам Нели. Тя е дизайнерът, който ще направи проекта на този апартамент. Нелка, антре, спалня, всекидневна. Кухня. Майка ти иска да има 1 милион уреда в нея. Не знам това как въобще е възможно да се случи. Аз сега ти предлагам да измериме и да видим какво всъщност може да се получи. И да си захващаме. Айде. Правиме спалня на първо място за потомство и след това за учене. Това е моята идея. Категорично аз го усетих. Добре.
Нели е готова с проекта на този апартамент и аз отивам да го видя. Нели вижда много различни сцени. Разкажи ми малко, за да придобия обща представа. Тръгваме от хола. Добре, супер. Пода е навсякъде гарнитогрес в коридора и в хола, който Обединила си ги. Обединено е, да, с цел създаване на общо пространство Супер. И усещането за повече въздух. Навсякъде стените са светло-сини, с мазилка. Да. Те искат всичко да бъде с мазилка. Точно така. Кухнята е станала голяма и ми е интересно дали всичко е събрано в нея. Ако помниш, тогава говорихме, че имаше казус как да поместим абсолютно всички уреди и да направим една много функционална кухня. Ти си решила да затворим... Решението е да махаме едната врата, която отиваше от коридора към кухнята. Правиме гръб, тя е преградна, така че съвсем спокойно тази стена се махна. Там се... Може да я преместиме реално. Да, точно така, за да могат да се прокарат ВИК-та, съответно за перални и за сушилни от другата страна, които се явяват в един гардероб, което ще бъде супер прибрано и красиво. Реално погледнато ти си решила с едно преместване на стената да решим проблема и с голямата кухня, и с това къде ще бъдат пералните и сушилната. Точно. Супер функционално. Браво. Виждам, че си сложила скрито осветление навсякъде. Това беше тяхното желание, така че тук под тази картинка аз съм супер доволен. Браво, Нелка. Продължаваме нататък. Дай спалните да видим, е толкова важна за тях. Обаче запазваме техния пот, който беше не лош и спрямо него тръгнахме да правим всички останали неща. Едно от изискванията на семейството беше да има голям гардероб, където да могат да си побират всички дрехи. Ти за това си направила тази надстройка над леглото, така ли? Точно така, тя е П-образна и окантва леглото. Леглото достатъчно голямо ли е? Абсолютно. Леглото е огромно, високо. А стените? Отново се съобразяваме с тяхното желание да има мазилки навсякъде. Виждам, че си намерила място и за така желаното от майка му бюро. Да. Той няма да учи тук, но това няма никакво значение. Може и да учи. В тази стая аз бих правил други неща, не бих учил, но трябва да го има, майка му го иска. Продължаваме с банята. Това са супер нестандартните плочки, хексагон. Моя майстор мисля, че тук ще се фане за главата. Виждам, че се ги съчетава с големи цели плочки. С големи цели плочки дават достатъчно контраст, за да се усети геометричната форма и тази разчупаност, която хексагоните имат. Само да успея да ги налепя по този начин. Ще успеете. Ще успеете. Любимото ми е като дизайнерите кажат, няма проблем, ще го направите. Ти направила ли си някаква сметка за всичко толкова красиво в този дом? Защото клиентката не е особено сигурна, че ще може да се справи с бюджета, който аз си поставя. Ето това е бюджета. Движим се грубо около 60 000 лева. Тук идва въпроса от какво можем да се откажем и да го заменим с нещо по-евтино, за да може да влезем в бюджет, който тя определи. Ако трябва да намаляме бюджет, направо можем да смениме мазилките с латекс, пода да мине в вид на ламинат, съответно изкритото осветление да го елиминираме на доста места. Аз лично ще направя всичко възможно да го осъществим в този вариант, защото това за мен е тяхната идея и тяхните мечти. Много ми харесва, да знаеш, нали? Радвам се. Работиме точно за да има усмивки. Проектът е готов и е супер. Време е за първите покупки. Всеки ремонт започва от банята, защото тя отнема най-много време. Реално, първите покупки, които трябва да направите, са за тези помещения. Здрасти. Здравейте. Искам да видя нещо в шоурума. Заповядайте. След тебе. Предлагам да се спрем тук, за да разгледа тази серия. Според мен тя е много подходяща за проекта, който представяте. Аз работя с баня стил, защото тук има всичко необходимо на едно място. Като започнем от сифони, структури за вграждане, душове, мебели за баня, плочки, дори и фуга. Всичко е тук. Това е подходящо, само че в някакъв прав вариант. Аз идвам тук да пазарувам по проект. Но ако вие нямате такъв, то тук е място, където ще ви помогна. Бих искала също така да покажа и едно предложение за конзолен шкаф за баня. Единственият проблем, който може да възникне, е в голямото разнообразие. Това изглежда супер.
Защо е проблем? Защото си мислите, че ще влезете в големия шоурум, за да намерите плочките, които търсите, но всъщност ще откриете други, които много повече ви харесват. И ето тук е ролята на консултантите. Задължително е да си оставите достатъчно време за пазаруване. Когато вземете всички решения, Баня Стил ви осигурява безплатен проект, за да се уверите, че изборът ви е правилен. Трябва ми такъв прак с това да започнем, защото е спешно. Не се притеснявайте, ако не разбирате нещо. Тук ще ви съдействат с информация и съвети. Това ли е всичко? Това е всичко. Окей, супер сте. Даже да влезете в магазина без никаква идея каква баня искате, то със сигурност ще си тръгнете от тук с точни решения и проект като този. А сега да се захващаме с грубата строителна работа. В момента се опитваме да свалиме старите каси. Хубавото е, че са монтирани по правилния начин само с пяна, така че демонтажа им е много лесен. Разбира се, трябва да се внимава. Най-хубавото е, че стената е от итонг и няма да имаме абсолютно никакъв проблем да я демонтираме. Винаги, когато започвате ремонта, първата ви задача е максимално бързо да докарате нещата, свързани с ВиК изграждането в банята. В момента сме изградили така наречената кръвоносна система на банята, а именно ВиК инсталацията. Пуснали сме тръбите за топла и студена вода, монтирали сме основната структура, заустили сме я в мръсния канал, проверили сме всички тръби дали са на местата си относно отоплението, поставили сме сифоните и в момента изграждаме така наречената замазка с наклони. Много важен елемент при изграждането на замазката с наклони е да спазим изискването за това, където има повече вода, да има по-голям наклон. В случая в тази баня ще имаме два различни наклона. Единият ще бъде в мократа част, който е по-голям процент, а другият ще бъде в сухата част, но въпреки всичко суха част с сифон, за да може да си гарантираме, че даже и при спукване на която и да било тръба или някоя мека връзка на батерията, водата няма да напусне банята. Разликата между двете нива обикновено се обира чрез така наречения прак. Този прак има за цел да направи така, че все пак да изглежда елегантен пода, имайки предвид, че имаме два различни наклона. По този начин решаваме проблема с мократа и сухата част. Следващия етап, след замазката, е да направим стените готови за хидроизолация. В момента те са груби, ще ги обработим така, че да може да поставим правилно и много акуратно хидроизолацията. Най-важното нещо в банята. Къртим яко. Съседите да му мислят сега, а ние ще му мислим после, когато ще трябва да изнасяме изкъртеното. Няма как. Винаги има мръсни процеси, винаги има тежка работа, но когато това ти харесва е удоволствие. Или така наречения стройфит. Когато имате огледало и две тежести в ръцете, винаги използвате момента да направите 2-3 хубави упражнения. Сега ще ви кажем нещо много хейтърско. Много мразя да се изхвърлят строителни отпадъци в контейнерите за битов отпадък. Не се прави така. Задължително се поръчва контейнер за строителни отпадъци. Да, знам, че те не изглеждат добре и дразнат комшиите, но Бачовски се е постарал един контейнер да изглежда супер и да създава настроение. Точно така се прави. Разбира се, тук комшиите са решили да си оставят битовия отпадък, но това е въпрос на менталитет. Ние няма да се откажем да се борим с него. В банята вече обличаме структурата с два слоя влагоустойчив гипсокартон и запълваме кухините с вата за по-добра шумо- и топлоизолация. Вратата на банята също ще я сменим. Време е да обсъдя с нашия електротехник Кирил изграждането на елоинсталацията. Трябва да я променим спрямо проекта на Нели. Иначе камерите са добре са. Не са някакви стари камери. Да, Мисля, че тук няма да имаме големи проблеми, но в крайна сметка, когато става въпрос за ток, всичко трябва да се проверява. Междувременно приключихме с изграждането на стените в банята. Това са нашите момчета, които се занимават с всичко свързано с вътрешните ремонти. Или така наречените вълшебни ръце ги наричаме. В коридора вече се е появила част от новата преградна стена. Изграждаме от профили и гипсокартон, а в хола вече се шпаклова.
Виждате, че се намираме в малък апартамент, в който няма килер. Ето тук беше старата стена. Имахме не повече от 20 см на разположение. Но ние откраднахме едно страхотно пространство от всекидневната, мястото за кухня. Там намалихме пространство около 30-40 см и изведнъж ето тук ще се появи един огромен гардероб, в който ще сложим всичко необходимо. Пералня, сушилня, дъска за гладене, мопове, кофи, въобще необходими неща за един апартамент. С една такава хитра идея, с една такава малка кражба, всъщност постигнахме един страхотен ефект. Това беше и желанието на нашата клиентка. Новата стена всъщност ще бъде гръб на кухнята. Шпакловката продължава. На този обект ще се справим с 2 ръце финна шпакловка. Да можех и аз така. Ама не мога. Затова са момчетата с златните ръце ги наричам. Много интересен въпрос непрекъснато се задава от хората около мен. Можем ли да шпаклуваме само тук или само там, където виждаме, че е необходимо? Отговорът е, че не можем, поради факта, че тази стена, за да се боядиса и да изглежда добре, трябва да има едно общо покритие навсякъде. Това се постига чрез цялостно шпакловане. Това е като да си сложиш фондютен само от лявата страна, където мислиш, че има една пъпка. Лицето ти никога няма да изглежда добре. Когато имаме 4 стени, то наистина те трябва да изглеждат еднакво. Затова шпакловите навсякъде еднакво. И не забравяйте за нивелира. Той ви е приятел. В момента изравняваме неравностите по стените от къртенето. Това е много важно, тъй като следващия етап, който предстои, е полагането на хидроизолация. За целта стените трябва да бъдат гладки, за да може всичко да бъде направено по правилния начин. Ъглите оформени, настилките не трябва да има дупки. По този начин си гарантираме, че хидроизолацията ще стане перфектна. Пъзелът в банята вече започва да се нарежда. Използваме всеки един момент, докато може да дигаме шум, да свършим и последните детайли по къртенето. В случая да направим корекция на един канал за точното разположение на лампата горе и затова се заеме веднага. Все още 11 часа, така че може да шумим. Ево! Трът. Виждате така наречения строителен тетрис. Или това е непрекъснатото местене на строителни материали от едно място на друго. Това е необходимо поради факта, че винаги някой от нещата пречат. В случая сега ще преместим отново тези плочки на друго място, за да започнем реденето им в утрешния ден. Преди това трябваше да ви покажем как полагаме гранитогреса. Но не го заснехме, защото междувременно се ожених. Съгласно закона и обичая, обявявам бракът между Цветелина Ценкова Димитрова и Владимир Филипов Караджов за сключен. Няма как! Човек веднъж се жени, а подове винаги ще има. Таванът в банята ще бъде окачен с диодно осветление, за да бъде светло, както Еми го иска. Положението е лазер и половина. Виждате колко сме напреднали в банята. Разбира се, всичко тук изградихме с помощта на продуктите на Mapei. Видяхте как изравнихме стените, след това сложихме хидроизолация, в момента лепим плочки, остана ни фуга и силикон. Готовата баня ще видите по-късно. Сега искам да ви кажа как всъщност Mapei може да помогне и на вас. Експертите на Mapei са на разположение да отговорят на всеки един технически въпрос. Независимо дали сте хоби майстор или професионалист, когато решите да закупите продукти на Mapei и имате някаква несигурност за това какви да бъдат точно за вашия проект, колко да закупите от тях, например какво да бъде съотношението на вода към материал, то можете спокойно да им позвоните и да получите консултация по телефона. Разбира се, може да ги потърсите и във Facebook. И все пак, ако все още нещо не е ясно, то консултант на Mapei ще дойде при вас независимо в коя точка на България се намирате, за да ви помогне. Това е професионалист, обучен в Италия, да дойде при вас и да ви покаже как всъщност да използвате продуктите. Разбира се, че той няма да налепи цялата ви баня,
но със сигурност ще ви даде увереност как да ползвате продуктите. На това се казва съпорт. Аз, разбира се, нямам нужда от него, тъй като добре познавам гамата на Mapei. Но това би било много полезно за вас, така че не се притеснявайте да им позваните или да им пишете. Нашата клиентка много харесва скрито осветление. Височината на тавана не ни позволява да го снишим с гипсокартон, за да изградим ниши, както се правеше до сега. Ще използваме ново и много по-елегантно решение, тъй като целта ни е само скрито осветление. Този казус се решава с декоративни профили, корнизи, които имат декоративен елемент и функционално скриват осветлението. Профилите сме закупили от фирмата Icor. Те се продават ето в този вариант. Дълги са 2 метра и са произведени от материала полиуретан. Искам да обърна вниманието ви на факта, че така разпространените масово на пазара профили от полистирен или така наречения стереопор не са подходящи за скрито осветление, тъй като те пропускат светлина. Дизайнерът е избрал класически профил, но има много други видове. За монтажа са необходими шаблон, чрез който да се режат профилите под различни ъгли, трион, пистолет за силикон и специално лепило на фирмата производител. Монтажът започва от ъгъла, като се изрязва в подходящата посока. След това се нанася плътно слепило и се монтира чрез натискане към стената. След това със същото лепило се запълват останалите фуги. Ако има ръбчета и неравности, се заглаждат с шкурка. Накрая се боядисват. Както ви казах, Icor имат голямо разнообразие. От тях ще закупим и подовите первази. А на тази стена с друг вид профил ще направим рамки с декоративна цел. Получава се много стилно и красиво. Накрая ще видите. Задължително сменяме и входната врата. Safety first. Ако ми кажеш къде ще слагаме, няма да има грешка. Уредите за кухнята вече са тук. Тъкмо Чавдар и Жоро отдавна не са били на фитнес. Мялна машина, микроволнова форма, мивката, сифона и батерията и колената. А сега, ако имате огромното желание, мога да ми купите кафе и кола. Време е за боядисване на таваните и отсичане на стените. Темпо, темпо, боядисвай, ни за миг не се улисвай. Добро утро! Добро утро! Това е, бе. Всички бачкат яко Чавдарко, Чавдарко. Виждате, че се работи усилено. Най-накрая строителната част е към финала си. Виждате, че вече изградихме електроинсталацията, вече стените са готови за боя. Ето какво сме направили тук. От едни профили, които аз държах в ръката си, вече виждаме изградени декоративни рамки. Момчетата са се постарали те да изглеждат безкрайни, защото са запълнили всички фуги, изшлайфали се ги и чакаме да се боядисат. Разбира се, след боята и мазилката, картинката ще бъде цялостна, но за сега всичко тук ми харесва. А сега да видим и другите стаи. Момчета, някой трябва да отвори вратата. Сатота. Чакай, де. Как чакай? То не е с вълшебна пръчица. Ванка, кога ще сложиме бравите? Някой ще направи беля, според мен. Веднага. Ето това е отговор. Веднага. Евалата, Ванка. При нас веднага значи веднага. Ехо, здрасти, Еми. Обаждам се да ти кажа, че не искам да променим нищо по ремонта и много искам нещата да се случат по първоначалния план, който ги говорихме. Реших да взема потребителски кредит от Първа инвестиционна банка и да финансираме всичко. Супер! Аз също работя с тях. Много се радвам, Еми, че си взела такива решения, защото това ми дава възможност да продължа да действам по проекта с пълна сила. И аз много се радвам и чакам с нетърпение да видя крайния резултат. Успешен ден на всички момчета, поздрави и до скоро! До скоро, Еми! Радвам се, че те чух. Чао!
Докато Караджов и екипът му се трудят по ремонта, Емилия кандидатства за потребителски кредит от Първа инвестиционна банка. Кандидатства се изцяло онлайн, напълно безплатно, само срещу лична карта и с възможност за дистанционно подписване на договор. При затруднение, видеоразговор с кредитен консултант е на разположение да отговори на всички въпроси на Емилия. Кредитът се изплаща на равни месечни вноски, без такса за предсрочно погасяване. В допълнение, Емилия може да се възползва и от предварително одобрен овърдрафт по дебитна карта в размер до 3 нейни работни заплати при 0% годишна лихва за първата година. Въпросът с финансирането е решен. Продължаваме с пълна пара напред. Ред е на боядисването на корнизите. Поставяме началото на големите гардероби в спалнята, които Еми толкова много искаше. Кухнята не закъснява, идва точно по график. В момента момчетата са започнали да поставят мазилката. Мазилката, която ще използваме тук, се нарича Зафиро. Тя е с пясъчна основа и има леко перлен ефект. В случая при нас профилите на декоративните рамки ще останат бели, а останалата част от стената ще бъде с тази мазилка. Тя е интересна с това, че светлината си играе с нея. Когато е тъмно едно, когато е светло е друго, има различни отблясъци. Ще видите накрая, със сигурност ще ви хареса. В случая тук в момента момчетата поставят грунда. Той е в същия цвят, тъй като идеята с препокриване на грунт и цвета на мазилката да бъде в един тон е най-правилният. По този начин всичко ще стане абсолютно равномерно. Нали така, момчета? Уши, ела да му помогнеш малко, защото... Вие снимайте още и ще монтираме тази кухня други ден. Еми, така е. Така е в телевизионните предавания. Или нашето не беше телевизионно? Не. Ние сме онлайн. Ей, леко с гланца. Караджов? С тия бели тениски нещо ми се губиш тук на белото. Знаеш какво? Знаеш колко лесно ще реша проблема? Гледай сега. Готово. Така. Сега по-добре ли? Ето. Хикс да ти сложи. Видя ли? Така някак си по-модерен. Не, струва, че и брадата ти е достатъчно. Ето, аз ви казах, на края на снимачния ден винаги става весело и забавно. Сега някой да оправи стената, защото видя ли какво направих? Всички сте виждали магазин за матраци, но колко от вас всъщност са били в завода, който ги произвежда? Тъй като на вас ще ви бъде по-трудно да посетите такъв, аз ще ви покажа как изглеждат нещата отвътре. Хайде! Намираме се в завода за матраци ТЕД. Място, където добрият сън е кауза. Без да подценявам гардероба, ви казвам, че леглото е много по-важно, защото нашето тяло взаимодейства с него най-дълго време. Да не кажа, че това е най-важната мебел в едно жилище. Една трета от живота ни минава в леглото, което сме избрали. Затова си струва да инвестираме повече в него. Защото това е инвестиция в съня ни, в здравето ни, психиката ни, в самите нас. В следващите епизоди ще ви разкажа за различните видове матраци, повърхности, как да направите правилен избор за купуване на възглавица и много други решения. Но сега искам да ви покажа откъде започва всичко. Мазилките са готови. Не знам как ги виждате вие на екрана, ама на живо изглеждат супер. Виждате колко много са напреднали момчетата с мазилките. Почти сме готови, всички цветове са пред очите ни и честно казано това много ме радва, защото точно така си ги представя.
В момента се намираме в супер актуалния коридор от горчица. Хамелеона е истински. Виждате как прелива от светлината. Точно този ефект търсихме. Изглежда ви лесно, нали? Да, обаче техниката е специфична и трябва много опит и око. Хайде да я видим тази кухня най-накрая монтирана. Някакви нещата са доста трудни. В момента кухнята е готова, сглобена, но най-важното нещо е да бъде правилно нивелирана. Затова тук сме легнали и си играем с краката. Освен виж, така изглежда човек, който цял ден е монтирал кухня. Така. Време за почивка няма, пристига и огромния диван. Екстра! Нали си спомняте за романтичното осветление, което Християн искаше в спалнята? За малко не стигна лентата. Така като гледаме, само с цели 45 см. Сега ще я споиме и ще я наставим. Тук е вече и матракът от Тет. Романтика без удобно легло не става. Дай, тук ще го подправя. Работата в банята продължава. Използваме тъмносива фуга, за да подчертаем хексагоновата форма на плочките. Ушко, Опа! кафенце за всички. Мляко, захарче, народът да е доволен. Абсолютно. Само да ви кажа, че това е нашия представител за района на Люлин и част от Обеля. Там парите и документите се носят така, защото много хора има и всичко е възможно да се случи. Трябва да сме подготвени винаги, да. Ситуация. Аз на времето бях представител на района на Дружба, Дружба 1, зеленчуковата борса. Там бананките си ги носихме тук на кръста, по-големи бананки бяха, защото знаете какво е като продадеш един камион домати на борсата, това са много дребни пари. Така че различни квартали, различни моди. Апартамента мога да не е готов, обаче телевизор работи. Ние имаме интернет, така че технологично сме окей. Не мога да разбера защо трябваше да е син точка. Как така син? Вече син. Как син, бе? Това не е ли фолио? Дай го кафе. Дай да снимам аз твоята глупава физиономия. Фолио е, фолио. Виждате как връщаме дивана най-накрая на местото си. Момчетата са измили и всичко трябва като в игра на Тетрис да отиде на местото си. Не е лесно, но отборът е силен и със сигурност ние ще се справим. Добре. Накъде? Нагоре. Малко вляво. Къде? Ляво казах. Кое е ляво? Твое или мое? Твое ляво. Не. Там си. Да, ама не влиза. Да, не бе. Почнахте да ме базикате и гледате какво почна да става са. Оп! Стой! Така. Наляво, ляво. Ляво? Да. Поднивелира ли е? Дай нивелира. Какво се бърза? Чай да видя. Понивелира. Понивелира. Поставяме акцента в спалнята. Огромно парче италиански текстил. Изглежда като лепене на тапети, но всъщност е много по-трудно и изисква специална техника. Слагаме лед осветлението в кухнята. Това е ключа. Това е коледа. В момента нанасяме грунт върху готовите мебели, които пристигнаха от магазина. Те не са в подходящия цвят.
който искаме за нашия проект, затова се налага да ги пребоядисаме. В случая обаче първо трябва да ги грундираме, за да може да ги пребоядисаме с каквато боя поискаме. Грунда е специален, скъп е, но ни позволява свобода след това в боята, която ще изберем. В случая ние ще боядисаме тези мебели с тебеширана боя. В момента това е най-модерно. Ще ви издам една от моите тайни. Колкото и хубав ремонт да направите, ако искате вашия клиент накрая да е доволен, задължително викнете професионалисти, които ще изчистят дома ви до неузнаваемост. Нали така, момчета? Да. Така ви искам усмихнати, с настроение. Продължаваме нататък. Виждате новия ни гардероб. Той е от ПДЧ, което е със същия дървен фладър като вратите. За да бъде още по-автентично, използвахме същите декоративни елементи, за да може да подчертаем дизайна на апартамента. Смятам, че така с малко усилия и добри идеи се получават много добри резултати. Всичко вече е монтирано, подредено, сложено е, почистено е, фиксирано е. Аз съм готов и ги чакам. Ако случайно не им хареса ремонта, имам нещо друго за тях. Разбира се, имам нещо и за себе си. Ехо, заповядайте, добре дошли във вашия дом. Здравейте! Много ми е драго да ви видя, изглеждате страхотно. Също. Намираме се в новото антре. Тук нямаше ли врата? Сега има 4, но те са на гардероба. Гардероба, който се мечтаях. Нали? Да. Виж с какво е пълен. Нещо, което нямаше място за него, но вече имаме абсолютно всичко необходимо. Много се радвам, че изпълнихте една наша мечта, което беше важно. Нали? Майка ми цял месец не спи вечер, за да мисли къде ще сложи сушилната и пералнята, но ето, че сте намерили място и за тях. В коридора най-важната задача беше да преместим стената, за да може да съберем в гардероба необходимите пералня и сушилня. След като тази задача беше изпълнена, аз се успокоих и вече знаех, че от тук нататък трябва само да вкарам дизайн в него, за да се получи идеалния за мен коридор. Това е доста по-просторно. Осветлението е супер. Горчица. Горчицата, да, на която много държахме. Аз колко един месец война водих за тази горчица. В хола да бъде част, елемент като... Елемент така да бъде сложено, за да даде свежест. Браво! Много място. И за бутуши. Чудесно. За всичко. Чудесно. За топчета, главно за топчета сме помислили. Да. На мен много ми харесва, всичко е много добре направено и е много красиво.
На мен в антрето най-много ми хареса осветлението и това, че е станало просторно и има много място. Е много по-добре от преди. Заповядайте, господин собственик, във вашия нов хол. Вау! Мадам. Много е хубаво. Много е хубаво, наистина. Супер! Мале. Какво нищо беше? Че майка ти не знае къде е. Да, аз също. Това ли е нашата къща? Изглежда още по-голямо от това, което беше. Сякаш също цветове, осветлението го правят по-голямо. Преди да беше направен ремонта, кухнята изглеждаше много малка. Но сега дали заради цветовете, заради осветлението, съчетанието между белия и сивия цвят, създава усещането, че е огромна кухня. Нямам думи. Имайте в предвид, че сме си поиграли много по темата дискотеки. Колко цвята? Колкото си искаме. Супер! Идеално е. Идеята с профилите и скритото осветление се получи много добре, защото с много малък обем постигнахме много добър светлинен ефект. Седи семпл, в същото това време върши своята работа за скрито осветление. Най-интересното е, че това жилище стана мултифункционално. Събрахме всичко, което вие искахте, плюс всичко необходимо, за да се чувстваме комфортно в него. Кухнята е огромна, имаме всичко. Фурната, микроволновата, хладилника, твоята любима миялна. Да, нещо много необходимо. Нещо много необходимо. Шкафове, мелачки, въобще всичко, което ти Супер! ни подсказа. Много съм доволна. Аз също. Цветовете са много свежи, има миялна, което е много важно за мен. Кухнята беше едно голямо предизвикателство, защото в нея трябваше да има много неща. Особено място. Аз съм доста впечатлен от това, че пасна до сантиметър. Сега ви предлагам да се метнете на дивана, за да видите колко всъщност е голям. И удобен. Да. И според мене гледната точка малко ще се промени. Има и предвид, че тук двама могат да си лежите и да си гледате. Да. Идеално. Много е удобен. Да. Аз съм много доволен от дивана, защото е просторен, не става закопани. Телевизора също е много хубав и нямам търпение да гледам първия си мач на него. Виждате тази стена, сложили сме едни класически хубави рамки и може да си сложите в тях каквото си пожелаете. Интересни фотоси, картини, въобще. Тук вече ще вкарате малко дух и сърце във вашия дом. Декорацията е нещо важно, но в крайна сметка това е дом, в който ще живеят млади хора. Те ще имат възможността леко по леко да го оживят с различни декоративни елементи. Ние дадохме една добра основа, нещо, което е достатъчно ефектно, също това време семпл, не тежи. Аз даже много се надявам и да не омръзне във времето, така че от тук нататък път на младите. Айде да видим сега. Вау! Супер! Супер! Ето, в такива спални се правят най-хубавите деца. Да, така е. Да. Много яко. Супер! Голяма изненада спате. Истина. Чудесно. Ето. Чудесно. Много ми харесва чебиршираната боя на скриновите. Висока спалня. Да. Всички желания са изпълнени. Да. Даже по-висока няма. Най-високата спалня. Мечтаях се за високо, голямо легло. Ти може да си мечтаеш за голямо легло, но то леглото си е мое и ще си го ползвам аз. Да. И аз се метни само да видим как ти е. Така. О, матрака е супер. Да, комфорт е пълен. На спалнята просто нямам думи. Може би любимото място от апартамента. Изглежда невероятно и е супер удобно. Гледай, тук... Място. Я, искам да видя. О, чудесно. Гардеробите страшно много ме харесват. Изпълнихте пак едно от моите желания. Големи гардероби, събира достатъчно багаж, така че браво. И осветлението? Осветлението е, да, имаме си... А това имаме ли? Другия вариант. Хоп, така. И нощното, което също с датчик го палим и гасим от нощното шкафче. Самите цветове
придават един топъл нюанс, уют и добра атмосфера. За толкова кратко време просто не си мислех, че всичко това ще се случи. Да създам тази спалня за мен наистина беше предизвикателство. Докато не се сглоби всичко, бях много притеснен, но след като всичко стана готово и аз самия казах уау. Не спирайте. Не спирам. Не може да ме снимаш къде съм. Хайде сега да видим и къде ще се катаве. Ажка. Вау. Супер! Супер! Тези почки са страшно хубави. Видя ли? Да, много ме харесват. Ето. Супер! В банята най-интересното от всичко е тези плочки и съчетанието между малките плочки и големите. Аз в живота ми не съм виждал такава баня и е супер интересна и супер красива. Да съчетаеш хексагони с нормални плочки е доста трудно, тъй като тези плочки имат много специфична форма и изрязването на останалите плочки е много трудно. Това изисква време, търпение и повече плочки трябва да имаш със сигурност, защото се чупат. Няма как. Мивката е голяма. Точно, супер. Ако се развали параметър, мога да време в нея. На ръка. На ръка. Да. Ще ви кажа какъв клиент е. Тя е от този тип герои, които ти показват едно малко навито списъче, което всъщност обаче като се пусне става 10 метра дълго и в същото това време забравя, че се намираме в 60 квадратен апартамент. Въобще всичко започва с огромно, но в крайна сметка всичко се получи. Идеално. Не си я представях, ще стане толкова голяма. Да, между другото. Значи и аз трябваше да ти стана син, да знаеш. Добре, много се радвам, че точно тези усмивки исках да видя. Супер! Много благодаря на целия екип. Много се радвам, че участвах в този проект. Ремонта като качество и като изпълнение ми харесва страшно много, защото е направено с много вкус, много интересни неща са вкарани като елементи, просторно, уютно. Бих посъветвала хората, на които им предстои да направят ремонт, да се доверят на качествена фирма, да оставят всичко в тяхните ръце, за да могат спокойно да извършат цялостния ремонт и да бъдат като нас доволни, след като се видят новото жилище. Нямам търпение екипа да стърня, защото вече съм подготвил парцата. Yes! Както видяхте, не е страшно да започнеш ремонт, особено ако знаеш как да го завършиш. А аз знам как. Гледайте ни. Тепърва започваме. Ако и вие искате да участвате с Ванина Караджов, може да звънете на този телефон. Но много по-добре е да ми пишете в страницата ни във Facebook. Така ще имате възможност да ни информирате по-добре за вашия ремонт, а аз и моя екип ви обещаваме, че ще избираме най-интересните обекти. Така че, пишете ни!